Здравейте, скъпи приятели и последователи! Както бях обещала, показвам рецептата за чизкейк без печене. Необходими са ни един пакет обикновени бисквити. Може да използвате такива като моите с какао или обикновени с масло. Аз харесвам контраста между двата цвята и затова съм избрала да използвам с какао. Към бисквитите натрошените добавяме 100 грама краве масло, което е разтопено на стайна температура. Ако желаете, можете да разтопите и в микровълнова, да стане съвсем течно. Разбъркваме бисквитите с маслото, докато станат на трохички, след което поставяме в подходящ съд. Аз използвам от тези готовите тавички, чието борд се маха и остава после като поднос. Разтиваме добре и притискаме хубаво, за да стане плътно, и оформяме по този начин нашия блат. Слагаме го в хладилника, за да стегне, и след около 30 минутки, 40, може да започнем с приготвянето на нашия крем. Тук са ни необходими 2 крема сирена по ваш избор. Мисля, че пакетчето е 125 или 200 грама. Напълно достатъчни са. 3 супени лъжици пудра захар. Разбиваме много добре, докато стане кремообразно и захарта се разтвори, след което добавяме и заквасена сметана. Може от голямата кофичка да сложите почти цялата. Зависи колко крем желаете да получите. Аз гледам да го правя равномерно, горе-долу, колкото ми е блата, толкова и да е крема, но колко повече сметана сложите, толкова повече количество крем ще получите. Така или иначе, след като се сложи в хладилник, пак ще стегне. Заливаме отгоре блата и отново прибираме в хладилника, след което може да си украсим по наш избор. Аз съм използвала ръчно брани боровинки с децата и след това гарнираме с самия сос. То е сладко от боровинки или някакъв друг конфитюр по ваше желание. Опитайте рецептата, ако ви хареса, може да се абонирате за канала, споделете видеото. Благодаря ви за вниманието. Хубав и успешен ден!